Здравейте, хора! Днеска сме в Aternos сервер. Вие тъй може да гледате, че аз съм събрал дърво и съм си направил крафтинг тейбъл. И сега ще ходим да събираме дърво. Още дърво. Защото то все пак дърво ни трябва, защото после можеш да не намерим долу в мината. Защото аз сега събирам дърво и влизам вътре в мината. Сега ще събираме малко камък. Сега ще направим и работки, защото ще ни трябват. Само да ви кажа, че в този сервер съм с един друг приятел. И също така аз не знам къде е, защото той влезе в сервера преди мен. Но виждам, че става нощ, ще влезем в долу под това дърво. За известно време тук ще ми бъде базата и като стане ден ще го потърся. Да се срещнем. Ето сега ще му пиша. Да, ма вие знаете ли, че така е малко рисковано да дойдат тук зомби и то бебе зомби, тук да ми парчат коса.
През нощта мисля да събирам ресурси. Така че почвам да копая. Към ниво 60. 60-65, така да кажа. Опа, въглища. Това, което не търся, идва. Вие знаете ли, че първо ще се щупя дървената кирка? После ще почна с каменната. Това аз през нощта все пак имам време. Ма все пак не е казано баш сега да търся диаманти. Мога и по-напред. В някой по-далечен епизод. Защото това за сега е първи епизод Minecraft SMP. Опа, гръбнаха го. Абе, аз мисля да ходя да осветя пред мене, за да ме открие. Поне да ме потърси. Ма то все пак е по-добре да си имам въглища. Защото не се знае какво ще стане. Мале, мразя тая нощ. Мразя нощите, където нямам легло. Защото все пак нищо не мога да направя. То абсолютно нищо. Тръгна ли да излизам, ще ме убият. Защото съм с нищо все пак. Още въглища. Все пак е добре. Ама толкова въглища ще ми писни, ще спра да ги търся. Все пак така си. Добре, толкова въглища може да не стигне. Ох, сега ще чакам и тая нощ. И се надявам да мине твърде бързо. Защото вече ми писна да стоя в тази дупка.
Най-накрая става ден. О, отивам да вземам прочовете и айде да се умитаме вече. Айде пътеките. Аз моите видеа няма да ги правя много дълги, ще бъдат само по 30 минути. Защото все пак да правиш YouTube, че трябва време. Че да обработваш и други работи. О, не чухте ли уния гадни скелети? Да, лаги ми яката. Първата работа в Майнкрафт. Ей, това е. Такъв вилиджър. Ела бе, скитник. А, така. Аха. Виж, ако имах емералди, ще да си взема както са, ама нямам. О, да. Точно това, което ми трябваше. Тикви. Лично за мен тиквите са много добри, защото когато изляза от този байъм и ако ми трябва... Ако ми трябва сняг да се направя снежен човек и така. Мале, много мраза да ми лаги. Къде е Голд? Така ще го наричам. Няма да му казвам истинското име, ще го наричам Голд. Пак му пиша къде е. Да ми пише координати. Сега, ако не ме отразява, това ще бъде най-лошото. Защото искам го намеря. Защото спауна ни е някъде там, пък той тръгна някъде другаде. Той е момчето скитник. Буквално скитник. Момчето вместо да... Ох, мразя това. Момчето вместо да копа в мините желязо и други работи, момчето скитник. Търси село. Той може да си изпрял координатите. Не, какви ги говоря? Мале, какви ги говоря за Бога? Спрати ми ги. И координатите му са 104, така разбрано. Ма той е на плюс. Не на там, значи на там. Разбрано. Сто 24 на 100. Добре, от тук няма минавам. Айде да минем отгоре.
По-обреши. Че да не умрем, защото не сме на запазване на инвентар. Аз ви казах, момчето е скитник. О, не, той е намерил много добро място, е. И то наистина много добро. Лично аз бих заживял тук. И нямам храна. Хубава работа. Надявам се къде е. Ама не че ли. 24 на 24. Чакай малко. Той е на минус. Що не го видях по-рано? Ама, не, чакай малко, е. Той е натам. Ми да. Ето му го дървото. Дете цепил. Още координати за изминаване. Момчето какво прави там? Ох. Добре, де тук някъде има ли вода? Ми няма. Трябва да слезем по един или друг начин. Ето и вече става страшно. О. Добре, то няма проблем. Леки удари по сапуни. Ама... О, проси! Най-накрая. Ама този равин не ми изглежда много добър. Искам желязото, ама няма сляза само за това желязо. Ай, чао, прасчо. Идвам. Няма страшно. Идвам. Мале, от това видео колко трябва да изрязвам. Кокошка. Чига! Чига! О, не. Трябва ми храна. Аз добре, че съм направил това Blast Furnace май. Аз не разбирам много на такива имена. Бластли, Мластли... О, давай. Крава. Чакай малко.
Хубава крава. Ай, абе. Хубава работа. Още едно дърво. Значи съм в правилна посока. От тук няма шанс да мина. Защо аз трябва да минавам толкова разстояние, като той можеше да дойде при мен? Момчето ги сменя. То става нощ. 300 и няколко. Ето го. Най-накрая. Най-накрая. О, най-накрая. Първата ми коза. Айде пак. Така. Най-накрая се намерихме поне. По-добре да сме заедно, защото заедно сме по-добре. Заедно никой не може да ни убие. Както е казал Хан Крум. Не, бъркам ги. Затова се извинявам. Бъркам ги. Наистина не съм добър по история. Да. Що и тъмън ми дал, Момчето как за бога спи, Чакай малко. Момчето как спи? Ама момчето как спи? И той напусна. Остави ме сам. Добре, мисля да си направя бъндъл. Горя. Маля.
Мале! И това мразя. О, не, трябва ми храна. Трябва ми храна. Тук някъде бях ви. Опа! Ето го човека с парата. Ма не ми трябваше. Ти просто ще ме убие. Ако аз тебе не те убия. Аре, още един... О, това беше накосан. Ама по-добре да затворим дупката. Защо? О, не, аз сега ще го извикам и ще си направя 3 блока. Те зомбитата нали не могат да скачат? Да, ама аз мога. Пусна. Честно ли? И тя е само на... Но, durability. Мале. Исках да е повече. Добре, тук бях видял паяк. Ето един. Искам да ми пусни пайжина. Ти даже 2! О, права бъндъл. Само един ще ми стигне. Кое да пребера? Това. Тебе? Не мога. Това. Крафтинга не. Това. Мале. Точно го напълних. Точно напълних бъндала. Така. И първоначалната ми къща мисля да я правя във втори епизод на Майнкрафт оцеляване с приятел. И по-добре да се пребера вътре в колибата, където и стои нещо. Защото все пак направих нещо. Не баш нищо, ама може да се каже, че съм направил нещо. И за последно нещо направено в сървъра, мисля да са стълби. Ето, аз и знаех. Стълби. Ха! Да. Това е нещо добро. Вие това може да знаете за какво е. Който е играл Майнкрафт и е влизал долу, може да разбере. И аз мисля това да е края на клипа. И това е. Абонирайте се за канала ми. Ще има още много по-добри епизоди. И от мене, чао!